приятели, днес ще ви покажа моя арсенал от пиратски сезоната 2017 година. Така че ние сте 30, пък е 31, така че започваме. Така че махнах на емонката на тези тройки. Да не се мъча, ето. Да отварям с едната ръка трябва да снимам. Ето тези тройки сега ще ги поставя. Да започнем. Какво представляват. С жълт борца. Много са добри. Майца втора категория. Ето, да се гледни за хода. 100 такива бройки. Мисля, че са по... Ги взех майче за 500 броя. Така, да ги ставим тук на страни. След това идват курцарките, МДМ-ят и гърмят. Първо издава така един звук, почва да пушат и след това гърмят и прави светлина. Много са хубавички. 8 лева, те майче са по 36 броя, ето пакета вижте. Курцарки. И така. И ставим на страни. Много са хубави. След това идваме с 1, 2, 3 кутии триъгълници. Така да отворим и да видим какво представляват. Това е брат ми, извините, че се чува това. Това е моя брат. Това е моя брат. Това ще дам на пауза, да мога да ги отворя. Така, продължаваме. Нямайте да пауза, обаче ми жа да ги отворя с едната ръка. Така че ето какво представляват. Те са от големите триъгълници, как така. Да, те ще гърмят много силно. Така че ги поставяме тук. Мисля, че са на Енигма. Да. Енигма. Тези три кутии отиват ето тук. И за накрая следва следва мое производство. Ето, това е въженството, но време да се дръпнат четвърте. Чиксо го направих и аз съм конфетки. Мое производство взех такива 3 с 50 чиксо и после тук в края трети въженца, за да мога да се дърпат едновременно. Така, ето. И за накрая едни римски свещи. 4 броя на Enigma Crackers. Така, да почивам пътът, не ме интересува. 30 изтра в една. Това са 3 по 4. Така. О! Не знам. Ето. Три по 4, така. И едната ми 3 по 4, това са 12 изстра. Много са интересни, много кефет. Да. Това от мен, приятели. Много клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, палец нагоре. И може да правите каквото коментари и така нататък. Чао!